много успешна година. Ние се преместихме в новата сграда на факултета, където сме сега. Това е изключително голяма придобивка за студентите, но също така и за преподавателите, които разполагат с една наистина съвременна база за обучение и за научна дейност. Продължихме с мероприятията, на които положихме началото преди няколко години. Например, фармацевтичният бизнес форум, неговото трето издание беше проведено сега. През октомври открихме първата в страната университетска аптека. Много красива и успешно работеща за момента. Предстои ни да затвърдим успехите, които имаме, които постигнахме до сега. Предстоят ни някои мероприятия, които са планирани още от предната година, като например Европейския конгрес по нутригеномика. Домакин на този конгрес ще бъде нашия университет и нашият факултет участва много активно в неговата подготовка. През август месец ще бъде той тук. Разбира се, поредните издания на студентската конференция, поредното издание на фармацевтичния бизнес форум. Предстои ни също така и да дооборудваме факултета по фармация със съвременна апаратура. Работа по проекти, които ние спечелихме през изтеклата година. Първо пожелавам да сме здрави. Нека нашите студенти работят усилено, но да бъдат здрави, да бъдат щастливи, да постигнем тези мечти, които не сме успели досега, но които все още пазим и за които така дълбоко в себе си мечтаем, продължаваме да мечтаем. Нека да бъдем успешни в работата, в учението, защото това е нашето задължение и без това ние няма да се чувстваме пълноценни и удовлетворени, ако това не направим.